Следва, приготви се за титаничен екшен и забавления с малки титани в готовност. Рекламна пауза. Марсианци за здрав и силен детски имунитет. А сега със страхотен подарък. Марсиански електронен часовник в промопакет Ехинацея. Познали колко е часът? Време е за марсианци. Преодолей всички препятствия като светкавицата Макуин и открий героите от Disney Pixar. Колите 3 върху кутията на любимия ти вкус Куин с ябълка. Казва, че тук водата дава сили. Не знам. Ти какво ще кажеш за ковете, бре? Очи, Мари! Сипи на хората една минерална вода, че джаб не ви се видят. Сила невидима за очите, видима за тялото. Девин минерална. Зареди тялото си. А сега открий в Стек новата бутилка. Направена от 100% рециклирани бутилки. Включи се в кръга на Девин. Заедно за по-чиста природа. Твоето бебе ти се доверява напълно още от първите си дни. Затова се довери на пелените, препоръчани от педиатрите. Новите Pampers Premium Care имат хиляди микропори, които мигновено попиват влагата, така че кожата може да диша. Довери се на нашите номер 1 пелени за суха и здрава на вид кожа. Нови Pampers Premium Care. Не, няма да ходя. Не знам кога ще ми дойде. Подувам се и тия пъпки. Вземи. Помага. Прим Лайф. Масло от вечерна иглика. Нормализира месечния цикъл и симптомите на ПМС и менопауза. Ох, не попива добре. Ехо, пробвайте с новата Емека. Тя е с 3 плътни пласта, така дори и само с един къс, Емека попива отлично, а ролката стига за много дълго. Емека. Изгодна, здрава, мека. Това е Андрея, сериозен фен на Fashion Days. Стефан пък ги откри наскоро. И двамата си поръчаха аутфити за събитието през приложението. Тази вечер е специална. Следва аутфит чек. Андрея споделя на репортерите, че роклята е назаем от майка й. Но всъщност... Всичко от Fashion Days. Големи находки и големи оферти за всеки повод. Андрея и Стефан може да крият, но не и ние. Fashion Days е любимият им шопинг магазин. А на теб? С годините научих, че най-важното за теб не са парите, а какво правиш с тях. Разбрах, че 500 лева до другата седмица могат да платят тренировките на сина ти. Покажи медала, шампионе. Видях, че спешна нужда от почивка може да се превърне в сватба. И че не спираш да даваш дори когато казваш беше труден месец. Знам, че не идваш при мен просто за едни бързи пари, а за историята, която ще напишеш с тях. И не само твоята. Easy Credit. Добри заеми, добри истории. Олеле, истински скорпион. Той прекусява целия свят, за да дойде право у вас. И не е сам. Събирай истински насекоми и разкривай всички тайни на най-удивителните същества в природата, за да изучиш техния непознат свят. Номер 1. Златният скорпион. Само за 2,95. Добре дошли в Мелита. Добре дошли в любимия ви кафе-бар. Твоето любимо Мелита кафе. Дълбоко, силно и интензивно. Къде? Точно тук, у дома. С Мелита. Мелита кафе-бар Селекшн. Еспресо Интенс. Избери твоето любимо Мелита кафе-бар Селекшн. Винаги в преследване на уникалния вкус. Осмели се да опиташ хрупкавата вафла, покрита с тъмен и толкова наситен шоколад, че завладява сетивата ти. Dare. Потопи се в удоволствието. Епични неща се случват по света. Като изкуствения интелект, който събира много информация на едно място. А ти се питаш как новия Моцарела Тауър събира на едно място прясно българско пиле, домат, пухкав бриош и апетитно разтягаща се моцарела. Това е KFC. 30 години епично вкусно. Абе, вие сега ли идвате, бе? Моите хора са на финала. Иди мече с Джулим да ги изгладим тия стени. Толкова е гладко, че муха да качне се разчекне. Браво. Баумит. Бай Митьо, готовите шпакловки на Баумит могат да се нанасят и ръчно, и машинно. И финишираш винаги първи. С Финиш Експерт или Супериор работата върви гладко. Просто плъзни крака си. Толкова е лесно с новите Skechers Slip-ins, които се обуват без ръце.
Кракът се плъзга в обувката с помощта на вградена невидима обувалка. Обожавам Skechers Go Walk, а сега са и с Slip-ins технология. Какво по-хубаво? Всеки си има любим хот-дог вкус. Венци и Митака залагат на класиката. Иван и Веси предпочитат чикенито, а някои просто искат още. Затова в Shell Cafe всеки пети хот-дог е от нас. Разбери как да вземеш и подарък термочаша на shell.bg. Менопауза съм. Но пауза за мен? Сигурно се шегувате. Това е само началото. Това е началото на моя нов живот. За мен няма пауза, а за моята кожа. Започвам с правилната грижа. Представяме ви Неовадиол от Виши. 100 мг дермокозметични добавки за грижа за кожата в един крем, за да обновите кожата си през менопаузата. Дерматологично тестван за намаляване на сухотата, бръчките и отпуснатостта. Това съм аз. Няма пауза. Ето защо започвам правилната грижа за кожата с Неовадиол. Неовадиол от Виши. Здравето е живот. Започнете с вашата кожа. Тревожите ли се за нивата на кръвна захар и периферната нервна система? Създадохме Уримил Глико за поддържане на нормални нива на глюкоза в кръвта, функцията на периферните нерви и добро зрение. Една капсула Уримил Глико на ден. Тройна грижа и спокойствие за мен. Уримил Глико от Натурфарма. Край на рекламната пауза.